Едно. Здравейте отново. Както знаете, аз много често качвам клипове, но сега Митко няма май да може да участва, защото качва един много хубав клип на Майнкрафт. Мога, но няма да е толкова често, няма да говоря. Да. Добре, днес мога да ви разкажа за майкът Бъди. Чакай малко тихо. Искам само да чуя дали си говоря. Някъде пред интрото. Да, добре. Надявам. Така. Да изключвам ли звука всеки път, когато говори? Не. Не съм казал, че трябва да го правиш. Просто исках да ти кажа тихо. Окей. Добре. Вижте тази игра, майкът Бъди. В момента имам доста албуми. Не е много, ма. Чакай се бъде за една седмица нещо. Значи... Каза, че ще да триеш тази игра. Какво стана? Трябва да обясня на хората каква е играта и после мога да изтеря. Ако на тях им харесва, на мен не ми харесва, скучно ми е, просто няма какво да се прави на нея. Ай, после се разхожда по плота и малко да дразни. Ето. Добре, случвам я. Така. Добре. Вижте, това съм аз, Бренда 2 отново. Потърсете ме, пишете ми, кажете ми ако сте ми фен, вижте ми описанието. И така. Някой да се докорва до мъжа ми. Правя ли? Докорва до мъжа ми. Да, Митко, браво. Аз съм Бренда Гудова и бях изтеглил... Ако гледате четвърти епизод, той беше с нас. Трябва да го гледате задължително. То всеки епизод е с нас. Ама тогава не ни виждаха. Добре, сега чао от мен. Ще се видим скоро със сигурност, защото качвам много често клипове. Чао!